Как ще снимаме филмче? Бати, тук е сте някакъв кран. Това до кога ще те мъчи така? Бати, това е много неудобно да вадиш голема риба. А? Ми виж как ще извадиш. Така, няма ли вариант да ти такова? Да ти отскубне. Тук ще ти трябва асистенция с кепа, или? Ако ме немаш, Ох, леко да се не фърлиш, вика Киро. Мравки насекъде. Сонче. Ево, кът. Бец. Слънчак. Слънчак, едър. О, бейбе, есте. Ох, чакай, че. Есте. Браво, Филипе, браво. Есте, ти си неотразим, Георги. Влизаш в операция? Не. По дяволите нищо не се вижда. Дяволите, Мария е бременна. О, не, тя не издържа. Есте. Да позирам. Позорчето ми давай. Аз съм на видео. Есте. Мадафака, бейбе. Марш във водата. Марш, откъде си дошъл? Есте. Опи, той избяга.